пришли днес на църква, ако знаете, че по петите ви следва цялата полиция, няколко тайни агента под прикритие и цялата жандармерия? Ако погледнем назад във времето, ще видим, че в ранната църква нещата са стояли точно по този начин. Християните са били гонени и преследвани и се събирали с опасност за живота си всеки ден. Гонени от римляни и езичници, те са били убивани заради вярата си в Исус Христос. Намиращи се постоянно под прицел. Факт. Продължаващи да следват Христос. Факт. Образуващи единна и жива църква. Факт. Но за да се предпазят от гоненията, ранните християни са били принудени да се събират в подземия, наречени катакомби. Такава е била ранната църква. Но какво всъщност разбираме под думата църква? Обвиняеми, къде бяхте на 25 март, неделя, 10 часа сутринта? На църква. Имате предвид стени, прозорци, кръст, църква. Еклесия. Какво? Църква или еклесия означава събрание, общност. Самата дума се състои от съставките ек, което означава из, и калео. Което означава призовавам, извиквам. Ако ги съединим, се получава общество на извиканите. Таван, прозорци, врата. Но ако я отворим, май няма никой вътре. Стени, прозорци, таван, мъртва материя. Организация, а не жив организъм. Църква означава общество на извиканите. Единно общество, събрани в името на един Бог – Исус Христос. Обвиняеми, моля ви, изразявайте се по-ясно. Може ли Библията? Имате предвид вещественото доказателство? Моля. Благодаря. В своето послание към Ефесяни апостол Павел казва: има едно тяло и един дух, както и бяхте призовани към една надежда на званието ви. Едно тяло. Исус Христос е главата. А всички ние сме Неговото тяло, Неговата църква. И така, ако една част страда, то цялото тяло страда заедно с нея. Ако отделим ръката, тя спира да функционира. Да вземем белия дроб. Никой не го вижда на пръв поглед, но ако го отстраним от тялото, цялото тяло умира. Така и с нас. Всички сме части на едно тяло. Анатомия. Църквата. Общност, а не сграда. Жив организъм. Едно тяло.